Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия и се включвам за кратко, за да кажа няколко неща. Снощи проследихме финала на предаването по BTV Ергена и съм наистина в огромен потрес за целия хейт, който се осъществява спрямо Алек. Защо? Не може да се очаква от един човек, когато не е намерил своята половинка, задължително да избере някоя от възможните опции. Това не е като да си купиш бисквити в магазин. Това не е дори когато на избори пускаме бюлетина за по-малкото зло. Любовта не се измерва като избор през А, Б, В и Г на тест. Това е емоция, която е неповторима между двама души и не може да бъде съден някой, защото не е направил дадена опция, която се очаква от всички. В случая Маги или пък Надежда. Искам да кажа, че Алек постъпи до толкова почтенно към тези две момичета, останали на финала, че не избра лесния път да чекне едната опция и когато вниманието медийно, публично стихне към него, да се разделят, за да няма цялата тази негативна вълна спрямо неговата личност. И аз оценявам, че той пощади двете момичета да ги вкара в своеобразен театър, за да му е по-лесно и удобно на него. Още нещо искам да кажа. Нещо, което разбирам, че разпали много хората. Разпали ги, защото в днешно време разводите са толкова много, разделите са още повече, защото хората вече въобще и не подписват. И на хората им е много тъжно, когато осъзнаят, че другите потенциални партньори за връзка след раздялата гледат на децата им от предишен брак, предишна връзка, като багаж, който натоварва взаимоотношенията и че те не са най-добрата партия, ако щете да го кажем. Вижте, при цялото ми наистина уважение, не може лицемерно да се кривим душата. Да, разбира се, да, естествено, хората, дали от егоистична, дали от прагматична, дали от двете гледни точки разсъждават и си казват: да, когато има партньор, който се появява в живота и той води със себе си едно дете, второ дете от предишна връзка, предишен брак, да, това е по-натоварващо и по-тежащо отношенията. И майката на Алек това, което каза, е това, което почти всички си мислим, но лицемерно се опитваме да не го признаем. Разбира се, ако един човек е стойностен, независимо от този багаж, колкото и грозно да звучи, ти правиш компромис и приемаш този човек, както го приема с някакви негативи в характера си, които има. С някакви черти, защото именно това е любовта, правене на компромиси с другите хора. Но да кажем: не, няма никакъв проблем да има деца от предишна връзка, предишен брак и е без значение има ли или няма, е едно изключително за мен ненужно лицемерие. В заключение искам да кажа, че да, не беше постъпката на Алекс достойна да не отиде и да не им съобщи решението си, че не избира нито една от двете лично, а да го направи през екрана на компютъра. Но какво да ви кажа? Всички ние в момента и общуваме по-лесно онлайн, и живеем по-лесно онлайн, и вървим по пътя към виртуалната реалност, именно защото ще ни е по-лесно чрез нея да се изразяваме и да съществуваме. И това е едно все пак още младо момче, млад мъж. И да, допусна тази грешка да не отида да им го каже директно, но целият този хейт, който се излива върху него, за мен е абсолютно нереден и на всичкото отгоре
провокиран от лицемерие. Защото ако аз ви затворя някъде и ви дам 10, 15, 20 мъже или пък жени и да очаквам задължително да изберете някого от тези хора, сигурен съм, че ще се чувствате изключително зле, изключително натоварващо, изключително нелепо да се очаква, че точно от тези хора трябва да си изберете половинка. В крайна сметка има около 8 милиарда души на планетата и не всеки от нас е намерил правилният човек за него, така му ли от 5, 10, 15, 20 човека в една зала, в едно имение, в една група да се очаква, че задължително трябва да избереш. Моля ви, нека да спрем да бъдем съдници и да сочим с пръст. Ужасно е.